Изненадаме това нещо, че много от опонентите ни предприемат ходове, дори и тези, които декларират, че са срещу Пеевски и пеевщината в политиката, предприемат ходове, които открито са в услуга на Пеевски и целят дискредитация на Румен Радев и на нашата формация. Това ме изненадва изключително много, защото здравия разум трябва да води политиката. Много ясно са очертани двете алтернативи, всъщност те се виждат, бяха очертани още в началото на предизборната кампания. От едната страна стои режима Пеевски-Борисов, който е ясно какво причини на българските граждани, на българския бизнес. Няма смисъл да го повтарям. От другата страна стои тази алтернатива Прогресивна България, създадена от президента Румен Радев. И удрянето по нея, защото в една такава война няма неутрални, е много ясен сигнал за помощ на липсващия, изчезналия от нашата среда политическа обществена Пеевски, който се скри явно за да не дразни избирателите и услужливо неговите слуги удрят и то предимно под кръста нашата формация.